go, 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 за ЦСК. Варениза ЦСК. Топката рикошира и е във вратата в 88-та минута. Силен шут на Тиаго Родригес през стената във вратата на Джордже Николич. Гол! Паска на Ерике. Той е в наказателното поле. Шанс за Ерике. Възможност за ЦСК. Удар. Гол! Гол на Ахмед Ахмедов. Заклахме ги! Заклахме ги! Победа ЦСК. 3-1. Велики! Велики! Поклон! Заклахме ги! Гол! 3-1 за ЦСК! 3-1! Край! Това е! Базел е в нокаут! Нокаут! Нокаут за Базел! Това е нокаут! Край! Край! Финито! Финито! До тук сте! ЦСК отива напред! Край! Ахмед Ахмедов! 3-1! Всичко свърши! ЦСК отива напред! И то влетява като една страхотна червена футболна армия! Така се влизат в груповата фаза, 3-1 в редовното време. Няма продължение, няма дуспа, няма нищо. Дуспата беше за домакините. Караха там насетне пълен троен обрат. 3-1 за ЦСК. И чакаме последния съдийски сигнал. Просто да възвещи края и началото. ЦСК е в груповата фаза. Невероятен успех за българския футбол. В частност за ЦСК. Е това, което постигнаха футболистите на Стамен Белчев. Те в момента се прегръщат на терена на Санкта Якоб парка, докато смълчаните швейцарци се прибират с наведени глави. Няма какво друго да сторят. Те сега показа онова, за което си приказваме от години, от десетилетия. Когато те сега помирише Европа, нещата се получават. Нещата придобиват съвсем друга форма и реалност. Това е ЦСК в Европа. Това е, което искаме да виждаме от български клуб, когато се изправя срещу по-силните, срещу по-опитните, срещу тези отбори, които с години играят по десетки мачове в европейските клубни турнири. Така трябва да играят и българските тимове. Когато ЦСК помириш Европа, нещата се получават. Няма какво друго да добавя наистина. Честито на червена футболна България. Радвайте се, армейци, и тази нощ да не съм чул някой ЦСКар да спи. Радвайте се, пийте, правете каквото искате. Тази нощ червена футболна България не трябва да спи. Чао от мен за сега от Санкт Якоб парк. Ники Александров, Дарик Радио, Червен Базел.